В България беше извършено първото радиохирургично лечение на онкологично болен пациент с намесата на изкуствен интелект. То беше извършено на пациент с множествени мозъчни метастази под строгия контрол на екипа на Центъра по лъчелечение и радиохирургия на УМБАЛ София Мед. Повече за технологичните промени в медицината и тяхното приложение ще ни каже сега доктор Иван Георгиев, който е началник на отделението по лъчетерапия в София Мед. Здравейте! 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 Изключително ми е приятно да съм с вас и вашите зрители. Кажете сега, какво представлява това лечение, новите технологии, как те влизат в вашата работа и най-важното, помагат? В последните години имаме една революция в медицината, която засяга и нашата специалност. Всеки апарат за лъчелечение е все по-модерен. Имаме широко навлизане на информационните технологии в нашата работа. Тъй като ние сме сравнително нов център от година и половина, имахме така удоволствието да започнем работа на една изключително модерна конфигурация, в която имаме и система за наблюдение на пациента по време на лъчелечението, която контролира в реално време неговото положение и всъщност тя се управлява от изкуствен интелект, който работи като наш колега. Точно това е много интересният момент тук да ни разкажете как и къде е най-полезен в случая с лечението изкуственият интелект. Как се намесва той? Всъщност ние правим доста сложни планове, за които от изключително значение пациент по време на самото лечение да остане неподвижен или пък ако има някаква промяна в положението, да може да бъде контролиран този процес. Изкуственият интелект се грижи точно за това. Системата постоянно следи пациента, подава сигнали за някаква промяна в положението и, например, както е при пациентките, които са с рак на гърдата и които ние облъчваме в положението на контролирано дишане с цел да намалим дозата в органите в риск, които се намират на около това, са бел дроб и сърце. Например, пациентката трябва да си е поела дълбоко въздух и да стои неподвижна за определено време. В случай, че издиша, апарата спира и след като вземе отново положението за облъчване, тогава продължава и го завършва. Доколко апарата помага за тази прецизност и точност? Защото колкото по-точно се целят маркерите, ли се казва, или туморните образования, толкова по-добре, нали така? Не съм чак толкова млад, съм имал възможност да работя с различни системи за контрол и мога да кажа, че тази система е изключително добра и ни дава много по-голяма прецизност, отколкото всичко, с което сме работили преди това. Как помага на пациентите? Защото все пак, когато не атакуваме по по-голям обсек от тялото, ми е по-конкретно болните части, е по-добре, предполагам. Това, което помага на пациентите, е, че ни дава възможност прецизно да си свършим работата и нали, това е предимството на тази система. Доктор Георгиев, имате ли някакви притеснения, че в някакъв момент изкуственият интелект може да сгреши? Вие казахте, той е като наш колега, но все пак имате ли такива притеснения? Може ли някъде нещо той да обърка? Трудно може това да стане, тъй като в нашата специалност ние най-много се боим от това да допуснем грешки. Имаме няколко различни начина да се преосигурим. Така, как го правите? Самия апарат, например, преди самото облъчване, прави скенер около пациента, който се сравнява с този, който ние сме направили план за лъчелечението, плюс системата за изкуствен интелект, която се включва, така че плюс участието и на естествения интелект в този процес. Това специалистите, естествено, да. Трябва ли му някакво обучение на изкуствения интелект съобразно пациентите или той е, така да кажа, универсален? Той постепенно се обучава и всъщност на базата на по-големия брой пациенти, които е работил, всъщност системата има възможност сама да се обучи. Трупа практика като трупа хората. Практика като хората, да. Екип от колко специалисти участвате в това лъчелечение? Как се случва то? Ние сме всъщност екип от 25 различни специалисти. Участват лекари, физици, рентгенови лаборанти, медицински сестри. Всички участваме в процеса на лечение на пациента. Плюс колегата изкуствен интелект. Много ми е интересно подготовката. Колко време вие се обучавахте да работите с машината, за да знаете, след като сте готови вече напълно, да може да вече да го прилагате и върху хората?
Ами няколко месеца, всъщност преди да пуснем центъра, ние имахме няколко месеца на обучение, в което... Тренировки се правят и се обучават? Ми, те са специфични, с хардуер, с софтуер. Периодично има контрол и обучение от страна на производителя. Има ли някакви противопоказания, така да кажем, с този метод на лъчелечение? Може ли да има някакви противопоказания? Самите методи на лечение, те си имат показания и противопоказания, но ползването на изкуствен интелект конкретно ние го ползваме при всички пациенти, тъй като той само ни помага там. Но той скъсява така страничните ефекти от лъчелечението, са по-малки вредите, нали така? Направим прецизно лечението. Има ли пациенти или видове рак или онкологично заболяване, за които този метод на лъчелечение не е подходящ? Има тумори, които не подлежат на лъчелечение, така че няма как да приложим и при тях и това. Това си мислихме, това ли е бъдещето? Хората с новите технологии заедно да работят за тази прецизност, за да може да предоставим едно по-качествено здравеопазване? Ами да, мисля, че доста... То е всъщност инструмент, който ние използваме, за да си лекуваме пациентите. Не ви плаши, че ще ви вземе хляба или че накрая някой изкуствен интелект ще прави манипулациите без човек? Ами сега, ако стигнем до такъв момент, но все пак все още той ни помага и ние много се радваме, че разполагаме с него. Мислите ли, че ще стигнем до такъв момент, в който изкуственият интелект, освен че ще ви помага, той ще е този, който ще поставя диагнозата, този, който ще поставя план за лечение на пациентите? Възможно е, но още има доста да се работи в тази посока. Има още да се обучава той. Още има да се обучава на доста неща. Хващам се за думите. Ви казахте, че имате голям опит и практика. Как се е променило лечението с годините? Преди представили ли сте си, че ще работите с изкуствен интелект и по-бързо или по-бавно е сега лечението? Все пак машините като се променят. По-рано с апаратурата, която имахме, можеше доста бързо да направим един план. Но той за сметка на това щеше да... Сега нямаше в никакъв случай да направим такова лечение. Сега ни трябва определено време, за да може да свършим работа. Обикновено около 2 работни дни, за да работим спокойно, тъй като има доста пациенти. Колко време след това лечение могат да се видят реалните резултати при пациентите? Как ги наблюдавате? С възможността на образната диагностика. Зависимост от целта. Сега това, с което почнахте в началото, множествените мозъчни метастази. При тях правим оценка след няколко месеца с ядромагнитен резонанс. Наблюдава. И виждаме, че изчезват. Това е целта на... Това е най-важното. И значително намаляват. При пациента има ли нещо по-различно? Ето за този случай, за който заговорихме. Няма за самия пациент всъщност няма нищо, каква особена разлика. През по-специални някакви изследвания трябва ли да премине самия пациент преди да се подложи на това лъчелечение? Вие как диагностицирате и казвате на него за него е важно да премине през това? Той пристига диагностициран при нас с вече находка, която е обработена преди това, образни изследвания са направени. Всъщност минава през комитет, на който взимаме решение. И тогава се намесваме, ако има полза от нас. А има ли сега такива информирани съгласия, че този пациент ще бъде лекуван с помощта на изкуствен интелект? Някой да каже, не, аз не вярвам на новите технологии, въпреки че имам нужда от лечение. Не знам някаква теория на спекулациите, но ми е любопитно. Дали някой може да каже, аз не искам да ме лекувате с изкуствен интелект? Разбира се, че всеки може да откаже лечение, когато пожелаем. Ама за сега не съм виждал така. Да, до сега пациентите как го приемат? Така по-спокойно ли приемат това, че има някой, който допълнително ще помага в лечението им, като изкуствен интелект? Самите пациенти искат колкото е възможно по-модерна апаратура да се лекуват на нея. Ние разполагаме ли с най-модерната апаратура, така по вашите наблюдения? Сравнение с ние в момента в България разполагаме с всичко, което такава държава като нас може. Може да, да си го позволи, защото да, знаете, много често и онкологични заболявания пациенти отиват да се лекуват някъде зад граница, защото или има по-модерна апаратура, или специалистите там са по-добри. България разполагаме с всичко, което една държава от нашия тип може да разполага. Каквото има и около нас. Но казвате, че е достатъчно, така ли? Не е по-добра. Не е по-лоша. Не е по-лоша.
При лечението на онкологичните заболявания как можем да надграждаме? Защото аз преди години не съм си представил, че изкуственият интелект ще може да помага в битката с рака, но ето вие сте доказателство и вашия екип, че можем да използваме новите технологии. Как да надграждаме според вас? Ами това е процес, който се случва непрекъснато с всякакви нововъведения. Включително и в лекарственото лечение. Плоча лечението ние сега може да правим неща, които при 10 години даже не сте си помислили. Не сме си помислили, че би могло да се направи. Най-сложната част от това лъче лечение, коя е, ако може така да я определите? Ами съгласуваността на работата на различните части от екипа. Значи, защо работата... тази част точно? Ами защото всеки работата ни като цяло зависи от работата на всяка част от екипа. Тоест, като една верига, която, да е без която не можете да един без друг. Точно така. Към финал сме на нашия разговор и се опитваме. Ето ние също в нашото предание си имаме партньор, нашият ководещ Иван, който също е с помощта на изкуствения интелект, но ние сме тези, които му пишем думите, даваме и имаме контрол над него при вас. Има ли име вашият изкуствен интелект партньор в лечението? Ами ние още не сме му измислили наше име, иначе имаме търговско име, което сега няма да споменавам. Да. А реално той подлежи на контрол от нас, разбира се. Така че всички показания, които ни показва... Вие си зареждате данните, които трябва... Ние преди да му дадем да работи, имаме положението, в което трябва да бъде пациента и той трябва да го поддържа в него и да ни дава информация за него, така че той не работи самостоятелно. Работи в колаборация с нас. Следи нивото на пациента и чисто с това организъм му как реагира на лечението. Положението му да се променя. Той е много малко време, за да реагира по някакъв начин. Доктор Георгиев, кои са най-тежките случаи, на които сте попадали в практиката си? Имате ли много такива? За съжаление, работата в лъче лечението се среща доста с тежки случаи. Аз обаче бих искал да кажа сега месеца за диагностика и лечение на рак на гърдата. Ние в нашия център София Мед открихме съвсем наскоро център за профилактика, диагностика и лечение на заболяване на рака на гърдата. Имаме голям брой специалисти, които се занимават с това, включително един от най-новите ПЕТ-скенери също е при нас. Той е много важен за контрола вече на заболяването. Както си говорихме, имаме най-модерната апаратура. Лъче лечение, имаме медицинска онкология, която между другото в България също разполагаме и с така доста добри възможности и за лекарствено лечение. Но на първо място винаги остава... модерни неща са так, но профилактиката води до това, че заболяванията се диагностицира в много по-ранен стадий, което дава възможности да бъдат много по-добре лекувани. Това е нещо, което много пъти ние сме акцентирали тук в предаването, колко е важна профилактиката и как хората трябва да обръщат внимание на здравето си. Общо взето често води до там да не можем да приложим най-модерните възможности, тъй като няма нужда от тях. Много ви благодарим за този разговор и наистина дано да сме били полезни. И както казахте, профилактиката е изключително важна, така че нека всеки да намери необходимото време и да се тества.